Здравейте, приятели! Аз съм Стефан и днес ще направим нов геймплей на една игра на папа. Ще бъде на папа с пицата. И тук съм с един мой приятел. И нека той ви се представи. Аз съм Big Boss. Добре, ще правим клип заедно. И така да започваме. Така, доста е забавна тази поредица. Следващия клип ще бъде с сандвичи. Да. И играта вече почти зареди. Така, ето сега той иска да ви каже нещо. Ще направим няколко поръчки и ще видим какви хубави пити ще направим. Да. И да започваме. Нека да го изгледаме, за да стане по-интересно. Да. Добре. Едно момче си влизало в къщата. Свят лампите и вика готвач или там сервитьора, не знам. И вика го, но го няма. И изгледа, че той му оставил някакво листче, в което той да работи вместо него. И се чудва и му омръзва като гледа. Но ще му стане много забавно с нас. Не е въодушевен от идеята, но ще му направим деня забавен. Да ни покажат нещата. Тази с пицата е малко по-различна от другите. Аз първо играх тази за бургерите за първи път. Не, за първи път видях. Така. Оставяме си бележката, разписанието. Тук ни показват как да си направим пица. И после няма да ни показва. Да, ето, правим пицата. Сега трябва да подредим саламчетата. Да. Into the oven. Малко странно изглежда така с 4 саламчета. Обаче би било изглеждало по-забавно, ако беше... Да. И времето е... Да. Сега трябва да я разрежем. Между другото, всъщност никога не съм играл тази с пицата. Да, пак става. Странното е, че ще има... Пич ще ни даде... Какво ще ни даде пич? 2 цента. 2 лева и 88 цента. Да. Да. Да, от тук. Малко по-различно е за това. Добре, така. Да влизаме да я правим. Да. Слагаме 8 саламчета. Да, можем. Ами, клипът ще е дълъг около 15 минути, за колкото ни стигне. Защото не искам да затормозявам момент. Колко сложих? 1, 2, 4, 5, 6, 7, да. И едно тук. Да. Не искам да затормозявам отново хората. Защото в... Не, нали е затворено. Сега чакаме да стане готова. На мен една от любимите ми игри на папа е с крилцата. Чакай.
Така, сега я режем. Ще отрежем и саламчето. Защо? Еми, чакай. То не дава така, значи по-долу. Добре, значи така. Така. Интересно. Защо ли обаче? Защо? Това не е поръчката. Дай го така пицата. А, да, нали? Да. Вау! Кингсли. $2.46. Добре сме се справили. И имаме $5.40 за деня. Next. Отворено втори ден. Така. Този май са. Добре, Ким. Той иска този път пицата ще трябва да се пече доста. Да, повече. Мейк пица. Той какво иска? Какво също? Това е риба. Той иска май Да. Четири. И сега трябва да се завърти това на 90 градуса. Да. Надолу. Ядь виж, пък може някой друг да иска нещо. Не, някъде изчакаме, няма толкова бързо да стане. Обаче сигурно след малко 100 на 100 ще има някой. Сега сигурно ще има. Не бе. Само гледам. Я пак виж. Има. То не беше ли при нас? Първият ни клиент. Да, нали имаме една звезда на него. Обаче първо трябва да изпълним тази, за да не се объркваме. Добре, я ще Да. Бързо. Make pizza. Ма не чакай. 4 пеперони служи. Горе Обаче пише. чакай, това е на първия клиент. Ама ние сме сложили на първия клиент вече. Бързо. Добре, значи... Ще му се спържи. Не. Пеперони. Така, добре. Чакай. Make pizza. Ей! Една пица ще изгоди. Бързо, къде ти искаш? Make pizza. Не, чакай. Ще изчакам. Да, той нали иска да му е по-различно. И виж как трябва да я належиш. Още не. Айде, готово е. Чакай. Давай. Натисни. Давай. Ами... Искаш да ти я нарежа по-бързо? Момент. Не така. Да, надолу. Още така. Сега е така. Стига. Ето това. Финиш. Добре. Пак. Ей, една пица! Бързо. Нищо. Да, сега като първи. Да. Той е първия, де. Давай, айде. Може да не ти я хареса много, ама. Така е по-добре. Давай, финиш. Доста му е... Да, печенето е... Не беше никак хубаво. Ма вече е свърли, няма да идват повече. Спокойно. Тайм. Как? Был вече 10 минути и 30 секунден. 9 минути. Добре. Ама чакай, иземи на една... И за Ная. Добре. Да видим тя какво иска. Първо ще изпълня това. Добре. Искаш първо на... Добре, не първо. Давай. Пица. Чакай сега, Третия е този.
Натисни там, където е 3. Къде? Ето го е. Да. Да, са мек пица. И са такива. Да, 6 такива. 6 такива. Добре. Надявам се да получим малко пари от тези, защото на нея не ги хареса много. 4. 5. Да, хайде. Сега трябва да му се пече ето... Дай сега, ако искаш, почвай другото. Да. Опа. Отворена. Да. Мек пица. Мейк пица, да. 6. Да. Гъби. Е готово. Няма че, не знаеш, че все пак ще има пеперони. Гъби. Тебе ти станаха много любимите пеперони. Но това му е почти готова. Чакаме. Я пица ти изглежда по-вкусна. Да. Другата. Аз чува ако ги завъртим, тогава на 180 градуса, ако ги изпечеме. На 180 градуса, т.е. Охо. Тя такава ще прегрее. Тая е готова, И двете са готови. Бързо. Това е на третия, това е на... така, натисните. Добре, това е на кой? Не това. Жената е това. Не това. Четвъртото е на... Виж. Това е на първия, това Да, вече е давай. Да. Належи го... Да, ясно. Вече знаеш как става. Давай, финиш. Можете. Добре. Към 2 лева. Да. 2 долара. Добре. Чак. Да. И сега да видиш как да се належи. Да. Добре. Да. Пак. Да. Айде. Готово. Дай. Финишър. Да, заради кое? Може би май чакай. Да. Пак 4 май са окей, не знам. Топинга ни е най-малък. Кое е то там, където слагаме нещата? Да. Как имаме толкова малко? Събрали сме 6,97 на 12, там не знам колко бяха. 12,76. Да, вече клипът е 13 минутен, дали да спираме? Да, мисля, че... Да. Добре. Благодаря за гледането. Пишете в коментарите на кои игри искате да правя геймплейове. Харесвайте, абонирайте се, гледайте другите видеа. И сега нека кажа малко думи Big Boss. Абонирайте се за мен и за него и бай-бай. До скоро!